Аз съм доктор Петрова от дентална клиника Ендодент доктор Сирачева, град Бургас. Ние в клиниката използваме високоенергиен диоден лазер в пародонталните джобове, така наречения лазерен кюретаж. Това е безкръвен метод и абсолютно безболезнен. С него се премахват патологичните тъкани в джоба, без да се засяга здрава тъкан. Постига се 100% дезинфекция на джоба в дълбочина и биостимулация на тъканите, което дава бърз оздравителен процес. Още в момента на обработката с лазера, венеца променя цвета си от зачервен в бледо-розов, какъвто е здравия венец. За диодния лазер са необходими от 2 до 3 посещения. При по-тежки случаи на пародонтит с хипертрофия на венеца извършваме и гингивектомия с диодния лазер. Отстраняваме набъбналата и неприкрепената към корена на зъба венечна тъкан. Това е хирургична процедура, която извършваме с упойка.